сексът беше толкова добър, че дори съседите запалиха по цигара. Уди Алън. Тук вестниците излизат с такива заглавия като ядрено цунами още преди дни. Затова не ги чета. Голяма медийна тъпня. Търся си работа. Това е дигиталната следа на Георги Танев, която за разлика от следата в пясъка не се отмива лесно. Имам профил във Фейсбук, имам блог от 4 години, там съм писал доста неща. Проследяваме го в още куп социални мрежи и форуми, за които той дори няма спомен. Георги си търси работа от няколко месеца и не се безпокои от отзвука за него в мрежата. Аз нямам какво да крия, пък и някой няма да се занимава с мен специално, бих казал. Специалистите по онлайн репутация мислят друго. Работодателите вече първото място, където гледат, когато имат нов кандидат за работа, е интернет, Фейсбук, да прогледат негови снимки, да видят неговата биография, трудова, дали е защитена и в интернет с доказателства. Лошото на интернет репутацията е, че тя не отшумява лесно. Всяко чудо за 3 дни беше на времето. Сега вече чудото продължава много дълго. И ако сме направили нещо даже лошо или не много добро преди 2-3-5 години, в интернет няма как да го скриеме. Просто то остава там. Затова не излагайте твърде лична информация в виртуалното пространство или ограничавайте достъпа до нея. Избягвайте негативните коментари и тези, натоварените с дискриминиращи и крайни политически виждания. Важно е още да бъдете проактивни. Вярно е също, че ако използваме социалните мрежи за по-смислени неща от това да коментираме купунджийските снимки на приятели, те могат да ни донесат и предложение за работа. Фейсбук се използва и за работа. Ние също от време на време използваме Фейсбук, за да намираме подходящите кандидати, които търсим. Оказва се, че проверките в интернет между работодатели и служители са двустранни. Имаше една фирма, която нещо се занимаваше с публикуване на финансови новини или нещо такова, тъй като съм се занимавал с валутна търговия. Влезнах и рейтинга и беше минус 400 и нещо, доста негативни коментари, били смени ръководството наскоро. Интернет търсачките и социалните мрежи днес обръщат с главата надолу познатия процес за търсене и кандидатстване за работа. Нито физическо лице, нито фирма може да се скрие в мрежата. Важното е да бъдем разумни какво и как споделяме в нея.